Здравейте! Аз съм Камелия Каменова и това е моят подкаст Маркетинг Зона. Място, което ще бъде изпълнено с полезна и вдъхновяваща информация от света на маркетинга, както и с интересни съвети и добри практики. Може да слушате подкаста Маркетинг Зона, докато пътувате за работа, докато приготвяте закуската сутрин или просто докато пиете ароматното си сутрешно кафе. Обещавам ви всяка сряда 15 минути вдъхновение от сферата на маркетинга. Насладете им се! Здравейте с първи епизод от подкаста за маркетинг Маркетинг Зона. Тук ще прекараме заедно полезно, вдъхновяващо и пълноценно време. И за това първи епизод ще го използвам, за да ви се представя. Казвам се Камелия Каменова и вярвам, че само вдъхновени хора могат да създадат положителна промяна в света. Затова преди повече от 20 години избрах като сфера, в която да се реализирам професионално, именно маркетинга. Маркетинга като пресечна точка между бизнеса, творчеството и вдъхновението. И така, след като завърших бакалавърска и магистърска степен по маркетинг, вече повече от 20 години работя в сферата на маркетинга, продажбите и брандинга, като основната ми мисия е да вдъхновявам хората и екипите да постигат техните бизнес цели, ставайки едновременно с това по-добра версия на самите себе си. За мен мога да кажа, че не съм от хората, които се занимават с маркетинг. Аз съм от тези, които професионално работят в тази сфера. И в професионалната ми практика съм разработила и ръководила стотици стратегически маркетинг и комуникационни проекти за едни от най-големите компании в FMCG сектора в България. Ръководената от мен като акаунт директор комуникационна кампания на УНИЦЕФ под наслов "Мълчанието днес ражда викове утре" спечели през 2010 година златна награда ЕФИ в категория социална, медийна, политическа кампания. Ръководила съм отдел маркетинг и продажби, състоящ се от 12 професионалиста в една от големите международни търговски вериги в България, а по-настоящем работя в сферата на маркетинга в една от водещите фармацевтични компании в страната. Автор съм на книгата 100 маркетинг съвета от практиката и на блога за маркетинг marketingzone.com. Реших да създам подкаста Маркетинг Зона с идеята това да бъде виртуално място, в което да се представят и обсъждат интересни маркетинг активности, маркетинг съвети, както и добри практики и препоръки за развитие на етичен маркетинг. Има толкова много определения за това какво е маркетинг. Но този подкаст няма да бъде подкаст на определенията. Това ще е подкаст от практиката. Неговата цел е да ви накара да се замислите, да осъзнаете и да изберете верния за вас подход в професионалното ви развитие в тази област. А моята скромна мисия е да ви вдъхновявам всяка седмица да постигате бизнес целите ви, ставайки едновременно с това по-добра версия на самите вас, като взимате правилните печеливши решения, водени от вашия морален и етичен компас. Благодаря ви, че слушате подкаста Маркетинг Зона с мен, Камелия Каменова. Ще се радвам и да се абонирате за него, за да не изпуснете следващите епизоди. Бъдете вдъхновени и не забравяйте да използвате крилата ви, за да летите. С любов, Камелия Каменова.